Скъпи приятели, аз съм при мами и си отивам вкъщи, защото седнахме много. Спахме тук, малко. Много всяки покои. Закрих камерата. Мамо! Чакай да влезам. Добре. Вижда, скъпи приятели. Много студено. Много студено, скъпи приятели. Втора част е това. Вчера направих 7 години. 7. Ето, виждаш. 7. Ето, чакай. 7 години. След това 8. След това 9, след това 10, след това 12. Мазиш. Мазалок. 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 Ако нещо бла-бла-бла, някой да говори, това са моите котки. Стаята ми. Това така. И сега си взем шипа. Сега играем в футбол. Ето футбол от топка. Уху! Приятели, аз вчера с приятелите ми играхме PlayStation, но не можах да направя видео как играем, защото те се отидах много бързо. Тогава дойдеха и не исках много да играх. Да играхме и аз забравих. Много се извинявам. Но ако има следващ път, ще го направя. Знаете ли колко? 2 плюс 2. 4. Ако гледате Ани Студио, се абонирайте за моя канал Ники Димитров и се абонирайте за Ани Студио канала. Ето ме. Тук ето го моето училище, приятели. Ето го. Ето тук са всичките деца. Само ето това да те е изключено, защото много лош като мен за ухов матка. Ама аз съм тарикатрич. Наистина. Плак, летя котиката. И така е, хора. Много е гадно така. Играете много е трудно да се игра в футбол. И това беше всичко от мен. Чао!